Тоди, се пренасяме в Пловдив с празничен молебен, концерт и огромно шествие. Градът ще отбележи 24 май. Но ние сега се пренасяме в къщата на един от големите ни писатели и възрожденски издатели, Христо Данов, където ще бъде показана вдъхновяваща демонстрация на ръчно калиграфско изписване. Благо, здравей и честит празник! Добро утро от Пловдив и честит празник на всички! Наричат го апостола на народната просвета, Христо Геданов. Той е родоначалника на книгоиздаването в България. Тази сутрин се намираме във възрожденската къща в стария град, в която той е живял и творил. В този прекрасен и красив двор, днес всеки, който дойде тук, ще може да научи как се прилага изкуството на красивото писане, калиграфията. Това сега ще ни разкаже и Александър Динчев. Здравейте! Каква е тайната на красивото писане? Здравейте! Тайната на красивото писане, основното е стремежа към красота, отдадеността, старанието. Цялото нещо, което човек иска да изрази, може да го направи по такъв красив, изписан начин, така че да въздействие на хората с това, което оставя. Технологията, която днес ще демонстрирате тук, каква е? Разкажете повече за нея. Тук има няколко мостри на изписани текстове и всъщност те показват и съвременното приложение на калиграфията, като човек би могъл да създаде, освен такива отделни изписани текстове, дори цяла книжка, която да връча на някого като специално послание, може да създаде различни текстове, които да имат особено значение както за този, който ги получава, така и за самия изписващ. И всъщност техниката, която се прилага за да се изпишат тези букви, е работа с така нареченото сечено перо или плосък писец, която мога да ви покажа веднага. Покажете ни, докато вие ни демонстрирате това, ние ще се прехвърлим към Антоанета Кисьова, която е иконопис и калиграф. Кажете ни това, което пък вие представяте днес тук, какво е? Аз съм специалист по старобългарско уставно писмо и това като любов тръгва много отдавна, но напоследък, последните 10 години го преподавам с една амбиция всъщност това, което днеска химна, който ми звучи в главата, нали, върви народи възродени, да го живеем. Защото всъщност ние имаме прекрасни примери в миналото, които някак си ги държим в джоба, защото нали, ние си ги имаме, но не ги разработваме. А това е едно възвишение на душата, което е необходимо и което дава сила и храна за много други съвсем житейски неща. Когато имаш самочувствието на нация, която е дала, да речем, толкова много на света, това по някакъв начин би следвало да се изразява и в ежедневието, и в празника, и в културата на човек, в всяко едно проявление, не само в шрифта. Стремим ли се да пишем красиво и хубаво или по-скоро пренебрегваме писането? За сега е второто, да, съжалявам. Дори много интелигентните хора, които са завършили по няколко образования, всъщност си развалят почерка точно от скоростта, с която трябва да се пише. Но това не е в разрез с понятието краснопис, когато един човек се научи на някакъв шрифт и пише красиво. Аз също в ежедневието пиша грозно, но когато седна да пиша уставно писмо, то е с един бавен ритъм, с особено дишане, с особена постановка на ръката, на тялото и дори има норма, че старите писари са изпълнявали по 2 листа на ден. Това, представете си, нали, колко съсредоточено е писането и ето на пергамента, например, чувало се ето това. Тоест, вид скърцана някакво. Да, и си представете в един скрипториум това 20 писара да са седнали на една дълга маса и в тишина да се чува този звук. Това е нещо много медитативно. Сега до нас е и Радка Ангелова, която е уредник в музея. Здравейте и честит празник! Какво друго ще могат да видят посетителите, които днес ще дойдат тук? Честит празник на вас и вашите зрители! Радваме се, че сте при нас и че можем да споделим това вълшебство, което ни очаква днес. Днес ще имаме отворено събитие, свободен вход, извинявайте, за всички желаещи да участват в калиграфското ни ателие с тези прекрасни преподаватели. Мисля, че това е невероятен късмет и ние се радваме, че сме домакини. Ние, регионален исторически музей Пловдив, също сме организирали томбола за желаещите да участват в нея. Наградата е книгата От върха на перото на Иванела Самойлова. Радваме се и да споделим, че организираме и ателиета.
утрешното ателие, те са съботни, ще бъде в чест отново на двамата братя Кирил и Методий. Каним всички желаещи да присъстват, а днес нека да се забавляваме и наистина да усетим вълшебството на красивото писане. Много ви благодаря. Това е за сега от Възрожденската къща на Христо Гиданов, който е родоначалника на книгоиздаването в България. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Малко по-късно отново ще се върнем към Пловдив. А след рекламната пауза, уважаеми зрители, преди парада на буквите, във Враца ще развеят 15-метрови знамена, представящи глаголицата, кирилицата и съвременната българска азбука. Останете с нас!